Ще започнем с въвеждане на документи за покупка на стоки. Това се осъществява от меню документи, въвеждане на документи. Избира се покупка. Вида на документ е фактура. Покупка на стоки е предмет. Ще закупим хранителни продукти от Била. Избора на клиент се осъществява от падащото меню. Въвежда се номера на документа, датата на документа, дата на данъчно събитие е датата на доставка. Ние ще закупим хранителни продукти в брой. Следователно, датата на данъчно събитие съвпада с датата на фактурата. Дата на падеж в този случай няма да има. Дата на падеж обикновено се използва, когато не се плаща в момента на покупката, а по-късно. Например, след 10, 15, 20 или 30 дни. Начин на плащане в брой. Ще разгледаме само случаи, когато нашата фирма не е регистрирана по ДДС. Тоест, ние нямаме право да ползваме данъчен кредит при покупката и когато правим фактура за продажба, не начисляваме ДДС, съгласно българското законодателство. Контировка означава счетоводното записване, което програмата ще вземе за завеждане на стоката в склада. Нашата контировка е покупка на стоки в брой. Избора се осъществява от падащото меню. С бутон Нова сделка въвеждаме всяка една стока по-отделно. Ние ще закупим 3 стоки. Хляб, прясно мляко и кисело мляко. За да изберем стоката от склада, се използват бутони F5 и F4 като филтър за търсене. Количеството на закупеният хляб е 1000 бройки по единична цена 70 стотинки. Общата стойност е 700 лева. Отново с бутон Нова сделка завеждаме втория закупен от нас артикул – прясно мляко. В програмата се работи, като се придвижваме или с мишката, или с бутони от клавиатурата. С бутона Tab се върви напред. С Enter се потвърждава. Количеството на прясното мляко е 200 кутии по единична цена 2 лева за брой. И последната стока е кисело мляко. Ще закупим 150 кофички кисело мляко по 80 стотинки. След като сме въвели всички стоки по фактурата, записваме цялата фактура за покупка от Била с бутон Разнасяне. Понеже покупката е в брой, веднага след завеждане на фактурата можем да създадем разходен касов ордер. Избираме каса в лева.
контрагента била, програмата е извикала автоматично, посочила е фактурата, номер и дата и сумата. Маркираме печат на ордера и записваме. Ето го нашият касов ордер. Сега ще закупим материали от Kaufland. Отново избираме дейност покупка. Документът ни е фактура. Предметът е покупка на материали. Доставчикът е Kaufland. Въвеждаме номерът на данъчната фактура от Kaufland. Тъй като ние сме фирма нерегистрирана по ДДС, независимо, че нашите доставчици са регистрирани по ДДС и във фактурата имаме ДДС, ние нямаме право да го ползваме и разпределяме ДДС-то в себестойността на стоката или материалните запаси, които закупуваме. От падащото меню на контировки този път ще изберем покупка на материални запаси в брой. Ще закупим 2000 листа амбалажна хартия и 2000 листа лепенки за етикети. С бутон F5 извикваме цялата номенклатура на склада за материали. Виждаме, че имаме амбалажна хартия и избираме този артикул. Количеството е 2000 броя. Общата стойност на 2000 броя листа амбалажна хартия е 3 лева. Програмата автоматично изчислява единичната покупна цена. Следващият артикул не етикети, лепенки за етикети не съществува в нашия склад. Следователно ние ще го създадем. Избираме склада, в който желаем да го заприходим. Това е склад материали. Избираме нов артикул. Създаване на нов артикул. Наименованието е лепенки за етикети. Наименованието се копира в наименованието за печат. Група избираме стоки. Посочваме мярка, брой и записваме новият артикул. С избор го избираме и го въвеждаме в нашата фактура за покупка. Посочва се средно претеглен метод за изписване от склада и брой за печат на фактурата. Крайната единична покупна цена е 10 стотинки на етикет. 2000 броя на обща стойност 200 лева. С това нашата фактура за покупка на материални запаси е готова и се записва с бутон Разнасяне. Отново, веднага след фактурата, създаваме разходен касов ордер, като програмата автоматично пренася данните на фактурата
във формата за попълване на разходния касов ордер. Ето как изглежда разходният касов ордер на печат. Той може да бъде принтиран или експортиран в PDF формат. Всички създадени до момента фактури Вие може да прегледате през меню Документи, Преглед на документи. С бутон Генериране на екрана се визуализират двете фактури за покупка. Виждате номер на документа, датата на документа, доставчика, неговия регистрационен номер, съответно сумите на двете фактури и счетоводните записвания, които програмата е взела. Както сме в този прозорец, можем да създадем нов документ и това ще бъде документ за продажба на стока. Ще извършим продажба на стока на физическо лице, като използваме готов шаблон. Малко по-късно ще ви покажа как се създават шаблони за документи, които може да използвате в програмата. Ще извършим продажба на стока към физическо лице, използвайки шаблон продажба на стока. С бутонче зареждане на шаблон зареждаме данните от шаблона. Включват вида документ фактура, предмета продажба на стока, клиент физическо лице. Програмата има настройки за автоматична номерация на документи. Това е нашата първа фактура и затова е с номер 1. Датата на фактурата е 3.10.2014 година. Ще продадем стоката в брой, затова датата на данъчното събитие е същия ден, защото същия ден ще доставим стоката на нашия клиент. Фирмата, нашата фирма, не е регистрирана по ДДС и основанието за издаване на фактурата за продажба е член 113, алинея 9 от Закона за данък добавена стойност. По нея няма да има 20% ДДС, а ще бъде фактура само с данъчна основа. Избираме контировка, приходи от стоки, платени в брой с изписване. Това означава, че едновременно с реализиране на прихода ние ще изпишем продадените стоки от нашия склад. Нова сделка. Избираме хляб. Ще продадем 100 броя хляб по цена 90 стотинки. Тук вдясно виждате наличността на хляб Добручев в нашия склад 1000 броя, единичната доставна цена 0,70 стотинки и общата стойност 700 лева. Въвеждаме продаденото количество. Въвеждаме единична продажна цена. Тук програмата генерира единична цена на изписване. В стойност на сделката се генерира цялата стойност 100 по 90 стотинки 90 лева. Записваме първия ред от нашата фактура. Следващата стока е кисело мляко. Отново виждате наличността в склада, единичната цена и общата стойност. Ще продадем 50 кофички кисело мляко по цена
1 лев на обща стойност 50 лева. И последният артикул е прясно мляко. Ще продадем 150 бройки по цена 2,30. Нашата фактура за продажба е готова. Записваме я с бутон Разнасяне. Ето как изглежда на печат. Номер, дата, изброените стоки, брой, единична цена, стойност. Основанието на издаване на фактурата без ДДС. Дата на данъчно събитие, т.е. доставката на стоката, начина на плащане в брой, съставител на фактурата. Фактурата може да бъде принтирана или експортирана в PDF формат. Понеже фактурата е в брой, веднага след нея може да създадем приходен касов ордер. Автоматично всички данни от фактурата за продажба са пренесени във формата за създаване на приходен касов ордер. Маркираме печат на ордера и записваме. Ордерът може да бъде принтиран. Всички създадени до момента приходни и разходни касови ордери можем да видим в меню Плащания, касови документи. Маркираме всички, даваме Покажи. От тук също може да принтирате създаден приходен или разходен касов ордер. Сега ще ви покажа как може да въведем нов контрагент по време на работа със системата. Например, ще закупим стока от фирма Европа Комерс. Избираме отново покупка, фактура, покупка на стоки. С бутон F4 като филтър и с търсене в наименованието на клиентите и доставчиците, отново с филтър бутон F4, търсим фирма Европа. Тя не е въведена. Ще я въведем чрез бутон Нова позиция. Отваря се в екран, нов екран. В код записваме пореден номер или БУЛСТАТа на фирмата за по-лесно последващо търсене. В наименование записваме името на фирмата. Европа Комерс ЕООД. Регистрационен номер. Регистрационния номер по ДДС. Указваме, че фирмата е доставчик и регистрирана по ДДС с отметка в чекбокса регистрирана по ДДС. Понеже създаваме фактура за покупка,
програмата автоматично е маркирала този контрагент като доставчик. По наше желание може да направим този контрагент да бъде и наш клиент. Т.е. ще го виждаме от падащото меню, когато създаваме документ фактура за продажба. Записваме новия въведен контрагент с запис. Както виждате, има доста допълнителни полета, като имейл, телефон, лице за контакт, които не са задължителни, но могат да бъдат попълнени от вас с цел допълнителна информация, която желаете да запазите в програмата. Новия контрагент може веднага да бъде използван във фактурата. Въвеждаме номер на фактурата, дата на фактурата. Този път ще избера плащането да бъде по банков път. Контировката ще бъде покупка на стоки неплатени. Тоест, фактурата ще се плати по-късно по банков път. Ще закупя минерална вода. Количество 1200 броя по единична цена 1,20 лв. С това фактурата ни е готова и я записвам с бутон Разнасяне. Понеже е платена по банков път, няма да създавам касов ордер. Сега ще ви покажа как се създават шаблони за документи. От меню Документи, Шаблони за документи се отваря следният екран. Нов шаблон се създава чрез бутон Нов шаблон. Пишем поредния номер на шаблона. Наименование на шаблона. Покупка на стоки. От Европа Комерс в брой. Дейността е покупка. Вида на документ е фактура. Предмета е покупка на стоки. Контрагента. Избирам от падащото меню Европа Комерс. Начин на плащане в брой. Валутата е български лева. Контировката е покупка на стоки в брой. С това шаблона е готов и записан. И мога да го използвам за нова фактура за покупка. Това е много полезно, когато имате едни и същи доставчици, от които закупувате сходни по вид стоки или материали. Ето, в момента, в който избера дейност покупка, от шаблоните тук ще се появи и този последен шаблон, който зададохме заедно с вас. Покупка на стоки от Европа. Избирам го и го зареждам с бутончето Зареди шаблон. Данните се визуализират на екрана. Ще направим още една покупка, като въведем нова стока. Например, кашкавал Витош. Избирам склад. Мога да създам нов склад чрез бутончето Нова позиция.
избирам създадения от мен склад. Мога да създам различни видове групи стоки, например хранителни стоки, напитки, тестени изделия. Аз ще създам нова група млечни продукти. Избирам новата група с бутон Избор. И накрая въвеждам новия артикул. Избирам група млечни продукти. Програмата е маркирала по подразбиране, че става дума за стока. Мярката е брой. Записвам артикула и веднага мога да го избера. При записване на абсолютно нова стока или материал винаги се посочва метод на изписване средно претеглен, съответно мерната единица, която ще излиза на фактурите за печат. Въвеждам количество, единична цена, програмата изчислява стойността. Записвам фактурата за покупка чрез бутон Разнасяне. Създавам касов ордер. Сега ще въведем фактура за покупка на дълготраен актив. Така. Друг, как да затворих с мен? Долу стискам край. Там човечето, зеленото човече. Зеленото човече. Те са на това. Yes. Продължаваме с завеждането на фактурата за покупка на компютър. Избираме контрагент Технополис. С филтър F4 можем да търсим по наименование. Въвеждаме номер и дата на фактурата. Отново ще извършим плащането в брой. Отпадащото меню с контировките избираме покупка на компютър. Може да търсим отново в наименованието с бутон F4. Избираме покупка на компютри, платени в брой. С нова сделка въвеждаме инвентарния номер на компютъра. Всички дълготрайни активи се завеждат с пореден инвентарен номер. Веднага след вписването на инвентарния номер се отваря така наречения картон на артикула, където попълваме данните. Наименование на дълготрайния актив компютър.
Тук можем да напишем номера на фактурата, с която сме го закупили. Датата на придобиване е датата на фактурата. Дата на въвеждане в експлоатация е момента, в който този дълготраен актив започва да бъде използван. Обикновено това може да стане веднага след закупуването. От датата на въвеждане в експлоатация на дълготрайния актив зависи кога ще започна да се начисляват амортизации. Обикновено това е следващия месец след датата на въвеждане. Дълготрайни активи са всички активи, чиято себестойност е над 700 лева. Тук виждате сметката 206, в която се завежда компютърното оборудване. Тук програмата иска сметка за отнасяне разхода за амортизации по предназначение. В нашия случай това е сметка 610 разходи за основна дейност. Отчетната стойност на нашия компютър е цената на неговото закупуване 3000 лева. Това е счетоводната информация за начисляване на счетоводна амортизация. В програма Мираж, освен счетоводна, се начислява и данъчна амортизация. За данъчни цели данните се въвеждат във втория етап. Тук е достатъчно да изберете единствено категорията на актива, в случая категория 4 компютри, и програмата попълва автоматично амортизационната норма, която е 50% и полезен живот 2 години. Записваме картона и довършваме фактурата, като въвеждаме количеството 1 брой компютри от цена 3000 лева. Записваме и разнасяме цялата фактура с бутон разнасяне. Веднага след нея можем да създадем разходен касов ордер. Този път няма да го разпечатам, само ще го запиша. Искам да прегледам дали имате въпроси, но както казах, за да не удължаваме много времето на презентацията, ще отговоря на повечето въпроси след края ѝ по имейл на всеки един от вас. За да не губим излишно време. Сега продължаваме с въвеждане на разходни фактури. Ще използвам предварително създадени за това шаблони. Ще ви покажа въвеждане на разход за вода към Софийска вода и въвеждане на фактура за покупка към БТК за телефонни услуги. Въвеждане на документи. Отново избираме дейност покупка. Отпадащото меню с шаблоните избирам разходи за вода в брой. Избор. Зареждане на шаблон. В програмата са въведени необходимите реквизити, наименованието на контрагента, в брой и контировката. Номер на документа, дата на документа. В нова сделка автоматично програмата е избрала вида на разхода, в случая вода. Количеството е 1, цената е 50. Записвам. С бутон запис на сделка и разнасям цялата фактура, която едновременно с това се осчетоводява с бутон разнасяне.
Втората фактура ще бъде към БТК за телефонни услуги. Избирам телефонни услуги от БТК в брой от готовите шаблони. Зареждам шаблона с бутон зареждане на шаблони. Потвърждавам. Програмата сменя контрагента, сменя и контировката. Достатъчно е само да въведа номера на фактурата, датата на фактурата и стойността на фактурата. Записвам сделката с запис на сделка и записвам цялата фактура с бутон разнасяне. В меню Документи, Преглед на документи, можем да видим всички създадени до момента от нас фактури. Можем да ги филтрираме по вид дейност. Продажба, например, или покупка. Ще създам още една фактура за продажба, този път на материали. Без да излизам от този екран, с бутон Нов документ се отваря формата за въвеждане на фактура. Избирам фактура за продажба, готов шаблон. Няма да ползвам, защото искам да продам материали. Нямам такъв шаблон в момента. Ще използвам ръчното въвеждане, като си избера контрагент. Отново мога да избера физическо лице. Фактурата е с номер 2. Въвеждам дата на фактурата. Избирам контировка, приходи от продажба на материални запаси с изписване в брой. И с нова сделка въвеждам артикул по артикул материалите, които ще продам. Амбалажна хартия, 1000 бройки на обща стойност 2 лева. И етикети, лепенки за етикети, също 1000 бройки по единична продажна цена 20 стотинки. Записвам цялата фактура с бутон разнасяне. Веднага след това мога да видя фактурата как ще изглежда на печат и да я принтирам или да я експортирам в PDF формат. Веднага след фактурата за продажба в брой създавам приходен касов ордер. С това смятам да завърша днешния вебинар, понеже, както казах, тук в залата има хора и бих желала да отговоря на всички, които сте задали въпроси по време на вебинара по имейл до края на седмицата. Както казах отново, много подробни материали ще ви бъдат изпратени на имейла, в които стъпка по стъпка вие ще можете сами да се справите с програмата и поставените примерчета в материалите. Ако имате въпроси, също може да ми ги задавате на имейла, след като ви върна отговорите на вече поставените въпроси, или на мейла, от който ви бъдат изпратени материалите и линк за изтегляне на програмата. Благодаря много за вниманието на всички и до нови срещи. Може да спреш микрофона сега.